Айде, ето, казвай. Здрасти. Ето тук. Я да те видя там в крата. Я ще пуснем на мама. Иди там да правиш чухли да видим. Опа! Тапен. Кал. Такова голямо лойно. Котката тук старе и ги как ги откриваш. Котката тук ги зарива. Тук верно ги зарива? Еми да, тя тук това е. Ти си попаднал точно на най-ценното място. Еми той дядо ми ги дал тия беска. Леле мале. Сега ще прати филма на мама да види каква е Кал. Ала. Я да те видя сега колко си красивки. Това са на Мони. Я иди там да ви видя. Абе, за какво са ви на вас басейни, когато на вас ви е трябвало Кал? Ето това ви трябва на вас. Вие като през годината ви мислите точно такава Кал са гази. Това на Кал. Я да ви видя. Това вие ли сте? Ой. Мали. Я не така. Ау, Мони с официалните дрехи. Не са официални тия дрехи, са свръх неофициални. Така. Я по лицето малко се наматайте целите така. Се гримерете. Кална баня. Кални бани. Тук верно може да се направи някоя кална баня. Кална баня. Само косата не си я мата или косата не? Не дей. Ау. Кална баня. Мъчите, ръжете с две ръце мъжете. Направо. Я да те видя.